Струва ми се, че моите служители не окуражават достатъчно своя отбор. Откъде го купила, Филева? Аквариума на Дундуков, Дивича. Вече голям! Другарно началник, чистачката Какапена и касерката Филева присъстват на маша формално. Ами те не следят играта. Витоша! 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 Другари строго, ще водите на Лъчко, както и на профсъбрание, се отплесва в странични мисли. Нашият профсъюз няма да търпи в своите редове чиновници, които нямат нито капка футболен патриотизъм. Нашия Пармаков е нищо. Вярваш ли, Жени, пред мен отбеляза 5 гола. Знаеш как да го играе. Браво, Соколи! Ще върнете ли Станчо Пармаков? Ще признаете ли гола? Виждам, че нарочно избягвате погледа ми. Защо? Защото постъпихте като бездушен бюрократ.